Вертера не е лекарство. Да, категорично. Вертера не е лекарство. Не е хранителна добавка. Не свързвайте това с вертера. Вертера е тази храна, която ще ни даде и ще ни попълни абсолютно всички дефицити. Какво е болест? Знаете ли какво е болест? Няма болести. Болестта идва тогава, когато организма има дефицит на даден микро-макроелемент. И когато той не може да си го набави, защото ние не сме нито крак, нито ръка, нито сърце, нито бял дроб, нито черен дроб, ние сме един механизъм, и то съвършен механизъм. И всичко това, за да работи добре, едното зависи от другото. Тоест, ако ти нямаш достатъчно калий, цинк, магнезий, витамин С, абсолютно няма да изброявам омеги, аминокиселини, няма как този организъм, това тяло, тази клетка да извърши своите метаболитни процеси. Вертера е храната, която ще насити нашето тяло, ще даде всичко, което има нужда нашият организъм, и тя ще го даде в органична форма, не в синтетична форма. Защо казвам органична? Защото синтетичната форма, първо, не знаете какво ще усвоите. Второ, ние не сме пластмаса. Ние сме живи органични същества и имаме нужда от такава органична жива храна. Храна, която да нахрани качествено тази клетка, за да може тя да функционира правилно, за да може тя при следващото си деление, при следващия си живот, тя да взема новата памет, тя да е здрава клетка. И съответно да нямаме тази болест. На нас ни е нужна именно тази храна, за да не стигаме до дъното, за да не стигаме до ситуации, в които вече медицината е вдигнала ръце и казва: аз бях до тук, аз бях така. За всички онези, които ме познават, знаят 2018 година, аз бях на легло, бях прикована на легло, и всъщност медицината тогава ми каза точно това. Не можем друго да направим. Пих и кортикостероиди, и инжекции, и бабишки илачи, и болен терапии, и всичко, каквото се сетите. Но единственото нещо, което ми даде живот и ми позволи да живея този живот, и ми позволява днес да бъда тук и да говоря с ръка на сърце, с отворено съзнание, с лицето си, да изляза пред всички вас и да кажа: това е вертера. Вертера е нещото, което ми върна живота. Така че, хранете се с вертера. Не я ползвайте, много е хубаво да я ползваме като профилактика, да, за да не стигаме там, онези ниските нива. Но когато имаме даден дискомфорт, хора, ящия, това е храна, няма какво да ви навреди. Дали ще е тази капсулната форма, дали ще е сенсейшъна, дали ще е геловата форма. Просто наситете тялото си с тези микро-макроелементи, с тези вещества, от които той има нужда. Вие не знаете от какво има нужда, повярвайте ми. Нямате представа какво му трябва на това тяло. Не може да знаете какво количество йод му трябва, не може да знаете какво количество магнезий или който и да, или омега-3, 6, там 9 му трябва. Няма как да знаете. Подавайки му обаче храната, нашата хомеостаза, която поддържа баланса в телата ни, тя знае точно колко да си вземе, как да го разпредели, къде да го насочи, така че то да може да се самовъзстанови. Защото нашите тела се самовъзстановяват. Стига обаче да намерим правилната храна, с която да ги нахраним. Стига обаче да намерим това нещо, което да ни даде различния живот. Затова, за тази дама, която каза, че от 3 години се хранят с вертера, но за тежки състояния трябва да отидат и да пият антибиотици, не мога да се съглася. И знаете ли защо? Аз го описах и в коментар, но ще го кажа тук във видеото. На моята половинка, майката, когато беше COVID състоянието, аз преминах COVID без антибиотици, без лекарства, това е мое решение. Но когато тя беше с COVID и когато се обади и каза на Ванката, че е диагностицирана с COVID и има изписани 3 антибиотика, такава рецепта, и той се обърна и каза: слушай какво, или избери си, или пиеш антибиотика, или приемаш вертера. Но вертера и антибиотик няма да стане. Да, тя избра вертера. Искате ли да ви кажа, че тя за 3 дена се възстанови? И то много бързо. Така че,
Това, че лекарят ви е изписал антибиотик, да, понякога има нужда, зависи каква е ситуацията. Затова казвам, че не отхвърлям лекарите. Моят син беше се прековал, болеше го изключително много кръста, не можеше да стане, това беше лятото. Отидохме до личната лекарка, за да направи диагностика, какво е, нали, бъбреци ли или от течение стоял, нямахме представа. Той буквално каза: мамо, аз не мога да се движа. Установи се, че от тренировки, той тренира, не е всъщност, слава богу, бъбреци, здрав млад мъж, но знаете ли какво ми каза тя тогава? Виж, знам, че ти имаш продукти, с които има ли смисъл да ти изписвам нещо? И аз казах: не, няма смисъл, защото аз няма да ги взема. Аз имам нещо, с което мога да вдигна детето и няма да му дам тази химия. Така че, мили хора, аз не отхвърлям медицината, не отхвърлям лекарите, но лекари трябва да ви даде диагностиката. Оттам насетне, наистина Вертера може да ви помогне. И отново ще се върна към тази дама, която каза с тежките заболявания. Знаете ли, има много хора, които са с изключително тежко заболяване. Аз познавам такива хора. Хора, които са били буквално на края на живота си, на ръба на живота си. Тези хора днес живеят различен живот. Тези хора са навсякъде. Има ги тяхните видеа, тяхните споделяния, те излизат с лицето си. Един човек, който излезе с лицето си и разкаже своята история, повярвайте ми, това, което той разказва, хората сме много сензитивни и ние ще го разберем. Ние ще усетим, когато някой ни лъже. Разбирате ли? Така че изключително много резултати. Въпросът е: вие готови ли сте да си дадете шанса, готови ли сте да повярвате на тази храна, да дадете на вашето тяло тази храна, за да може и вие да усетите това, което тя ви дава. Защото в настоящия момент категорично заявявам: няма в света друга такава храна, която да работи на нашата хомеостаза.